Вижте кой ни на гости. Некъде е хубава, некъде е хубава. А за останалото съм се доверил на психолозите. Ето сърцето ми топтеше и това, което си мислех е дали възможно е да получи инфаркт точно на сватбата си или нещо такова. Емоцията беше невероятна. Всичките гости, хора. Добре дошли, честит празник. Георги, това е Гергана. Гергана, това е Георги. Две неща ми харесаха. Първо е как тя изглежда, защото тя наистина е много красива жена. И второто, което ми хареса е колко е непринудена. И като всички младоженци заслужават своето вълнуващо сватбено пътешествие. Едно от най-романтичните места в Европа. Вечният град Рим. I go на София tomorrow. Viva София! Мата го се бела море. Вчера усещането ми за нея беше коренно различно. Не съм сигурна дали цялото това не е един фарс и една игра. Да, държа... Не се държа различно. Държи самото предаване да се случи, отколкото неговата връзка. Имали сме, не знам с какви развития, останалите като бяхте камера завист и оставаме за винаги заедно. Играта си е абсолютно за двама, само че двама, които да работят в екип и да следват една последователност, а не да е хаотично. На моменти имаше просто хаос. Той хващаше някакви неща. Аз се опитвам да докарам до край това, което сме започнали. Това е много хубава картинка на нашите взаимоотношения. Как тя винаги казва, че аз внасям хаос. Защото ти искаше да прегледаш картинките до края на книжката, което за мен е абсурдно. В смисъл, има си логика. Нещо след като се свърши, свършваш го и тогава продължаваш напред, а не да ровиш и да се объркаш. Не ме изненада с тази си реакция, че аз съм провалил всичко, защото не съм бил екипен играч. Защото казва, то трябва да се действа в екипа, ние действахме хаотично. Това ти бяха думите. И виж, момичето се опитва да каже, вие не са ли забавлявахте това с усмивка? че и вдосано. С тази жена ние трудно може да се общуваме и трудно може да постигнем някакъв екип, какъвто и да било то, дори и приятелство. Даже не говорим за връзка. Някой задава ли си въпроса дали някой не си е сложил маската и дали някой не е играл игра? Разбира се, този въпрос и в момента стои и това, което виждаме, то ти съпротивя да свалиш маската. Това маска да сваля. Кое те кара да се чувстваш не окей, когато се опитваме да изясним как се чувстваш, кое поражда тези твои чувства, къде има еми. Какъв е смисъл? Какво значи как се чувствам? С Георги не сме един за друг и толкова. Гергана Капзамалова и Георги Веселинов са ни на гости. Здравейте, усмихнати сте. Добре дошли. Между другото, скарани. Не сме. Вие сте може би най-интересната двойка, защото когато нещата вървят така по мет и масло, е по-очаквано, докато тук това, което видяхме, напрежението, интригата, буди по-голям интерес. Как сте и добре ли сте? И съжалявате ли, че участвахте или това е рано да се каже? Аз не съм първа. Как се предпочита? Като правим уточнението, че няма нищо страшно и в лошия развой на ситуацията, поне аз така чета до момента, защото това е един от двата възможни развоя, нали така? По принцип. Лично аз се чувствам добре, със сигурност не съжалявам, че съм участвала. Напротив, това е едно преживяване, което едва ли се случва на всеки. Много малко са тези хора, които са станали част от самия експеримент. Но вие не сте заедно в момента. Сега това може ли да го кажете? Това ще го разберете в последния епизод. Добре, заедно ли дойдохте тази сутрин в студиото? Подвеждаш въпроса. Подвеждаш въпроса, да. Отказвам да отговоря аз. Нека видим как се развият нещата, т.е. да изчакаме края на предаването. Добре. Разкажете ни повече за вашите преживявания. Имаше ли момент, в който ти, например, може да си говорим на ти, да, призовавам ви и вие с нас така, да си влюбен и да си разочарован обаче?
Ами, че сама кажа, че това е прекалено кратко време, за да се влюби един човек. Първо да отговоря на първия въпрос, може би. Първо, аз към днешния момент се чувствам окей, всичко. И тези неща, които ги гледаме, вече са малко назад в миналото и... Включително изкарването е назад в миналото. Ами, всъщност тя камерата малко акцентира на тези моменти, но във всяка една връзка има моменти на добри взаимоотношения и на караници. Просто зрителите това видяха в повече от нашата връзка. Защо не ви се получи? Добре да останем във времето, което е заснето от камерите. Защо не ви се получи? До тук. Защо? До тук. Ако оставим развръзката за края на предаването. Защо? Защо не ви се получи? Добре, защо не се получи? Ами, може би и двамата така сме по-силни като характери. Свикнали сме да бъдем самостоятелни. Имаше моменти, в които трудно успявахме да напаснем различията си и може би всичките тези камери, условията, в които бяхме поставени, това не са нормални условия. Определено не са. Да, си оказаха своя натиск. Вярвате ли в любовта от пръв поглед? Лично аз вярвам, да. И аз вярвам, да. И това е отговор, макар че може да не засяга конкретната ситуация. Появиха се, вече разбирате, че сте популярни хора, известни хора, започнаха да се ровят и във Фейсбук профилите ви, така наречените жълти издания. И там се появи една снимка, която се предполага, че е снимка от видеозон. И мен ми е ужасно неприятно, защото не искам на мен да ми задава този въпрос по начина, по който аз ще го задам, но ще го направя. Ти бременна ли си? Винаги ли, когато човек публикува нещо във Фейсбук, трябва да е свързано пряко с него? Може да е радостна новина за приятелка. Понякога човек поства неща, които са го направили щастлив. Но си даваш сметка, че в особен контекст вече не си Гергана само за твоите приятели във Фейсбука. Да, разбира се. Но специално снимката от видеозон не съм написала Гергана е бременна или очаквам дете. Всеки може да го интерпретира както желае. По-странно, не като снимка на плажа, примерно. Снимката с видеозон. Публикувам неща, които по някакъв начин са ме докоснали и са ме развълнували. Приемаме, че това е... Но не казвам, че винаги са директно свързани с мен. Как продължава живота ви към днешна дата? Разкажете ни за работата ви. Двамата имате професии, които разбирам, уважавате и харесвате. Да. Така ли е? Това не се е променило следствие на предаването. В смисъл, мен ежедневието в работата ми продължава по същия начин, както е било до сега. И така. Твоите колеги и приятели как реагираха? Макар, че този въпрос ви задавам. Общо взето всички реагираха скептично, след като им казах, че ще участвам в реалните предавания. Имаше само един приятел, който много така положително беше приел тая новина, но всички общо взето бяха скептични. Имаше ли шок при вас самите, защото отивате с една идея, всичко се заснема, после вече нещата не са във вашия контрол. Реакциите са уловени, всичко е заснето. Има си, предполагам, и договорни отношения, че каквото е, това е. И то се излъчва. В един момент съм се замислил, човек си дава сметка какво е станало и после може да не желая да... се излъчва, например. Това, директно. Да. Имаше ли шок с това и психическото натоварване голямо ли? Шок е силна дума. За мен имаше някакъв такъв елемент. По-скоро изненада, но... Да, имаше. От кое изненада? От моменти, които изглеждат по по-страшен начин минали през телевизора? Аз както я видях нашата връзка, мисля, че зрителите виждат по един по-различен начин. Но... По-натоварена с емоции и разправи? Акцента сякаш е на тая. А то не е така. Всъщност екипа не е бил с над 24 часа в денонощието и едва ли са успяли да заснемат всичките тези разговори и взаимоотношенията помежду ни, когато е нямало камери. И да, в един момент може би... Ние разбрахме ти защо избухна така. Според мен не само вие не сте разбрали, доста зрители не са разбрали, защото реално не се проследява... То няма и как. Не е възможно. С Big Brother този въпрос се поставя. Няма как да видиш целия контекст. То се монтира. И според мен всеки човек си интерпретира и вижда това, което иска да види.
Отстрани изглежда така. Тя е чепата, своенравна. Лази му по нервите на този мил човек. Така Аз ли е? мил човек ли изглеждам? Защото във Фейсбук друго пише. Така ли? Кое ви оплаши, притесни? Свикнахте ли с това да се упражняват всякакви хора върху характерите и действията ви? Не се свиква Или лесно. няма свикване? Свикнахте ли си с мислиците? С глупостите, Честно казвам, които аз се пишат? претръпнах. Първата една седмица, като почнаха да излизат масово, то беше цял процес. Първо бях шокиран и така ми стана неприятно. То не знам кой е нормален човек, нормално може да ги приеме тези неща. След това реших по този лав, като ти дадат лимон, си направи лимонада, се опитах да иронизирам, а това се оказа с обратен ефект, защото както и да реагираш, жълтите медии го интерпретират. Примерно имаше една статия за някаква моя бивша приятелка, която се кълнява пред една от жълтите медии, какъв съм бил, какви неща, което момиче въобще няма такава приятелка, няма такива инициали, нямам такава 2-годишна връзка и всяка... Докато върви предаването и след това ще свикнете с измислиците. Аз всъщност спрях да му обръщам внимание. Сега вече от време на време питам мои приятели, пише ли са нещо ново за мен, да съм в течение. Ти ги Да, само тук може би искам да вметна и да коментирам, че отношенията ни с Жоро винаги са били прекрасни. И това, което се пуска в жълтите медии, е спекулация, че има разрив и крах в нашите отношения. И двамата мисля, че сме зрели хора, достатъчно отговорни и разумни, за да си позволим да злословим зад гърба на един за друг и съответно по някакъв начин да накърним достоинството си. Да, това е добре казано, но упражнение ще има. И вие го знаете. Наближава финала, наближава развръзката. Да. Ако няма да останете двойка в живота, интимна двойка, приятели ще останете ли? Ще се виждате ли? Пиете ли кафе заедно? Ако някой има проблем, звъни ли на другия? Нека времето да отговоря на този въпрос. Мисля, че е рано за отговор. Имаш ли момент, в който ти или пък ти си представи, това е моята жена или това е моя мъж? Имаш ли такъв момент? Да, имаш. Аз си го казвам в предаването, че в началото, да. Имаше такива моменти. Нека да видим и в края какво говоря. Но в началото аз си ги казвам и в предаването. Каква точно е същината на работата ви? Твоята и твоята. От предаването, разбира се, много ангажирани хора. Ти през цялото време пътуваш на някъде. Включително ви пречи това и на връзката. Но с какво точно се занимавате конкретно? Аз съм SAP-консултант, който представлява поддръжката на един софтуер, който е доста мащабен и големите фирми използват този софтуер да си управляват бизнеса. И аз им помагам да го внедрим, да ги обуча, да го поддържам този софтуер. И имам клиенти в България и в чужбина, с които работим. Гергана? Аз съм регионален менеджер за една германска компания за дрехи. Млад Мерин Джей. Млад Мерин Джей. И отговарям за България. Това е моят район. Имам 9 магазина в района, така че непрекъснато съм на път, защото в София имаме 4 магазина, останалите са в големите градове в България. Понеже във Фейсбук пускаш и снимки на начина, по който изглежда тялото ти перфектно и страхотно, може би така и Георги ще го потвърди, но много хора питат по колко часа на ден се постига такъв резултат, защото ти не криеш, че полагаш усилия да изглеждаш по начина, по който изглеждаш. Лично аз не стоя по много часове в залата, но едно тяло се поддържа с постоянство и години упорита работа. Да, ставам в 6 часа сутринта, за да мога да тренирам преди работа. Браво. Ще ви гледаме дори да не искате. Георги и Гергана бяха ни на гости. Епизода е от колко часа? Вторник, утре в 9 часа вечерта. 21 часа във вторник. Гледайте. Благодаря ви. И ние ви благодарим.